bandera. Добро утро. Излиза ли нещо? Нямаше ли никакви удари или вие сте отпора? Право, тук е на плесна. Качи. Да, нещо такова. Ма ти удари до брега, нали? Да. Ало ги. Ще едеш ли костур? То е хубав. Дай живарен. Значи мога са тук. Е, той го фана е тука, бе. Къде ми удари и на мен? Много се изпружи това, бе. Има пред, че оп. Да, да, да. Мерси, че ви каза. Май, обаче... Оу, то е хапан, брат. Да, да. То е порен. И то от белка. И то от белка, да. Ау, гледай верно как го е. И то хубава белка. Виж какъв. Я ви от другата страна има лизе. Педарка. То е педарка. Е, тук си ли? А? Да, ма е хапан. Личи как е хапан от... от вампирка. Не, не, не. Белата е. Гледай как си е сбила, забила, забита в него. И еш я тука зъба. Точно да, я за хапката, да, като да. Нейната така остра муцуна и тука двата вампирски. Някакви бракувани риби, викаш. Чакай така. Здравейте, твичери. Днес ще ловим костури и бели риби. Белите риби май ще отсъстват от менюто, но поне костури се надявам да хванем доволно, за да ви покажем. Ако за първи път попадате на канала, това е канал за риболов, аутдор приключения и още куп други интересни неща, натиснете subscribe бутона, за да станете част от голямото семейство на Twitch Fishing. Хайде сега да връщаме рибата и да продължаваме с риболова. Мало, водата е чайва. О, тука добре пропада. Да, да, има дълбочина. Тука може би в момента е по-дълбоко от ония другия. Пъньовете, викаш. Пъньовете. Кой е това пъньове? А? Кой е това пъньове? Не знаеш ли? Не, не знам. Това е много добре, бе. Аз това даже не мога си го представя, брато. Как изглежда 2 кила костур. Не се пусна. Ела, аз си мисля. Аз си мисля, братле, че са такова. Че са водорасли и такова, то си е костурец. И то хубава банка, а другия удари още по-зверски. Е, това е масовката. Няма, гледай какви са трътлести, бе. Ето го поредния костуракис. Е, тук малко ще отделиме повече време. Този е втори. Удари пак на финиш седмицата. Преди малко на дъни един доста така хубав. Аз си мислех, че са някакви водорасли почупват, защото пипаха примерно 10 ударчета, имах такива дребни. Явно просто не искат да налапват така ударни. Сега проверяваме да видим дали има още такива. Малко кажа на топо. Ма защото аз го гледаме тук едно е такова попче, да, върто. Да, аз го видях, защото ти беше пред краката. И викаме, това попче ли? Значи, това ме базика, не са костури. Но това е. Не, не. А? Не, закачка. Е, помислих, че е някакъв бабай. Охо, мидари. Мидарик са гадни. Цял мидарник съм фанал. Ай, изял ми опашката. Мидената ферма. Кога, бе? Не ми. Кога? Не знам кога. Преди да закача мидарника ми почука. И на засечката май го вкара в мините. Къде е попа? Не. Нещо си миди си минал. Къде е това, бе? Къде е попчето? Тук нека да го. А тие са пържени, бе. Да дръпна ли тулупа.
Верно е тук. Оу, е там. Е там, ако може да видите, има огромен ту стоп. Я го придърпай насам. А то е далфира. То е 10 плюс, ба. Мислиш ли? Ами е, бе. Та ти ка. Почнахме на умрели. Уха, е то огромен. Огромен туство. То е толкова, 5-6 кг. Да бе, добре. Вади е толкова, братле. Вади е, вади кантара. Кантара, това ще усмърди. Вади кантара, да бе. Огромна риба, ама е умряла. Та е станала бродник. Как ви рише, братле? Е, нормално, труп. Добър ден, колеги. Как излизаш, бе? Айде, бе. Това ме я закачахте ли нещо? А? Костури! Само костури! Ето, няма и, и попчета! Бяла, бе! Рано, рано гонеш е много, па не знам. Верно ли? Тука ли? Не, там баш най-гонеш. Да, ние сутринта бяхме там и нямаше никакво движение. Да, ма явно си тнея, те такива са. Те стават ли много по-големи? Точно тоя вид не. Ама има едни лихноси, вратка, е стават по... Е толкова е така. Тия къде ги въдихме със сърцето. Ево, айде. Ах, ковнаго. Е, сега ще видя какво си педераска рибка. Долна. Дали са попчета, вратле? А, дали не ги познавам, че са попчета? Мама ти, ала, аз чуда какво ми кава, бе, човек, ама дън-дън-дън-дън-дън-дън-дън-дън. 1800 пъти. А то по Парис. Е, там ме базикаха и те. Ешил? Как си кълве на силикон като пич? Бях го блокух. А? Не верваш? Нали така, ама една такта беше е такъв, една педа. Да, окей, ама не бе, човек, на всяко мятане кълват. Толкова много да има тук. Аз това ти казвам, еми, на всяко мятане ми удра. И за какво ще ходиш на море тогава, лъж попчета, идвай тук. Да, чакай да го снимам това, да го покажа на Аделинчо. Аз ги усещам, братле, и как натискат отгоре, не кълве като костур. Смисъл да беше малък костур. Явно си убил много попове. Не, да. И, имам опит в риболова на попец. Мен много ме дразни тази риба. Ето го, фоме базикаше преди малко. Успях да го заловя най-накрая. След един час размисли и страсти, какво да е това нещо. Попари си. Обаче са от тия с малката оста. Ако бяха лихноси, щеше да е страшен кеф, ама не са. Натискат го отгоре. Обаче тук някой е чистил сериозна риба. Вижте за какви люспи става на въпроса. Колкото пръста ми. Огромни. Не, направо гигантски. Сега си имам някой амур. Най-вероятно. Пишете отдолу в коментарите, ако знаете на каква риба са тези огромни люспи. И предположете колко килограма е. Ще залагаш ли тази пувка, къде си я намери? Барабар с ловът. И червите. Аре, мери го. Ти го мериш този смрад. Аз ти казвам, че това е 5-6 кила. Над 8 със сигурност. Никакъв шанс. Колко казваш ти? 8. И нещо. 9. Нагоре. Не 6. Щупен ти е кантара. Гледай само да не пипнеш пластмасата, че това после не мога да го отсмърда една година. Добре, печелиш. Взимай си пувка. Колко е? Позна го 8, прав си. Как 8 е, той даде ерор. Ти си го нулирал, ай сега давай се. Ай сега бием. Стой. Гледай на мен до коснището. Колко е? 7800. Добре. Пак си, позна го. По-близо си. Ти каза 8, прав си. Бай, дай се махаме. Че се размърде. Целият язовир е превзет от соленоводната риба попче. Тоест не знам дали е соленоводна, може и да има и сладководен вид попче, но пишете долу в коментарите откъде мислите, че са се появили тези попчета, защото са буквално хиляди. На всяко мятане, както остава силикона за повече от 3-4 секунди на дъното,
имах калване, обаче не се хващаха и след като видях едно мини попче, ми стана ясно, че ме габарката е тия попадийки. И малко по-натам, като пек на слънцето, видяхме, че са хиляди милиони. Общо взето са превзели целият язовир. Ядат и дребни рибки, ядат и хайвер. Общо взето са голяма напаст. В Дунава ги има доста, но там пак има връзка с морето. А тук какво е общото с попчетата и с този гьол, нямам никаква представа. Пишете долу в коментарите, знаете ли други такива язовири, които има попчета. И дали те са толкова много, като тук. Много странно откъде изобщо се е появила тая риба. Тук ударихме града с костурите, нещо много слабо. И отиваме сега да потърсиме щуки. Да видим и там какво ще се случи. Някъде съм си забравил кутията с фишовете. Има няма 30-40 примамки вътре в нея. Най-лошото е, че почна да ми става навик. И на миналия риболов по същия начин забравих щукарската кутия. Оставих я до мене, тръгнах и забравих да я взема. Е, тук ли е кофтито? Е, тук може да спреш, ние ще минем пеша. Не, дай назад. Мина. И предния път се връщах 40 км да му взема кутията с примамки. И най-култовото е, че я намерихме къде е. А я кажи, а на 5 минути. На по 5 метра в двете посоки имаше хора. Как не са успяли да видят, аз не знам. Абе, а после като тръгнахте и някакъв е спрял точно на място. Да, и точно взехме кутията с примамките и след 50 секунди се появи някакъв пич с една джипка. Точно на нашето место. Да, но и този път да извадим късмет и кутията да е там. Че ще е грубо. Къде? Оф! Късмет! Так му си помислих тия риби. Снимай. Ето и кутията. Е, там са колегите. Това сте го виждали. За малко. И тоя път ни се размина. Иначе ето какво ще си намери някой. Доста симпатично комплектче. Колегите ги къде са слезнали там. Ако бяха слезнали тук, интересно как изобщо не са я видяли. На магия. На магия и този път. От тук колеги, от там колеги. Те са спрени тук, а кутията беше точно срещу джипа. Ужас. Му беше ударила на някой на дънните въдици, дори да не извади рибата, щеше да си изкефи. Щеше да извади 400 лева в силикона. 400 не знам дали има, ама е доволно. Доволно подарък. Е, миналия път същата? Не, миналия път беше по-такава, миналия път беше щукарска. Така, ще направим игра, вместо да търсите тайния код, търсете тайната кутия на Twitch Fishing. Да, ходете след мен, може да намерите нещо, така една кутия при мамки, я заредите доволно. Гивауея няма да е по един воблер. Да, язовирския гивауея е по-сериозен. Директно цяла кутия, пълно оборудване за костури бяла. Този път нямах никакви надежди, че ще е тук. Верно ли? Да. Що? Е, ти нормален си. Каква риба ще фане, виж, че всичко е водорасли? Сложи нещо, патета, матета. Как се стрелна това щукле? Не бе, братле. Не съм изобщо, не усетих, само видях как се животна. Хванах на костурче, е там, обаче се откачи от блесната. Виждате го долу къде се мъчи. Дай, че иначе няма се брои. О, ей го нас сега поне да ви го покажа, ако не избяг. Дребен костурец. Ага, такива ли са масовите каракуди? Такива са. Еми, тая хубавка, бе. Добра. Да, много яшна. А шарковци? Или не? Колегата от пара удара на един. Ти на какво ги ловиш? На... какво? Качамак? Да. Ти си го правиш? Е, разбира се. Домашно производство. Да, браво, браво. А на куките стереопор слагаш? Стереопор. Найс, метален. Да. Що да нямаш туки?
Ей, не сте ловили мазето. Не знаеш? Вода без... Риба беше... нема, нали знаеш? Да, да. Къде да ти я сложи? Под около стоящия пример. Добре. В живарника. Чао, лек ден! Чао, да. Имахме един брутален удар на щука. Другата щука може да се е записала на камерата как се изстреля. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате долу с subscribe бутона, натиснете и камбанката и ударете по един лайк за подкрепа. Ай!